Добър вечер, уважаеми зрители. Разходката ни из североизточна България продължи днес с пълна сила. Съдбата на 48-то издание на Рали България обаче сякаш беше предначертана още вчера, след като Ягис Авчы и Бахадир Гюченмес, екипът от Турция с Peugeot 208, имаха повече от комфортна преднина, така че колкото и предпазливо да караха те, колкото и бдителни да бяха по маршрута, нямаше кой да им се противопостави от останалите претенденти за призовите места. Така че не бе кой знае каква изненада, че и след последните 5 етапа, предвидени в програмата, общо 12 бяха те в това издание на състезанието, именно Ягис Авчы спечели титлата в Рали България. Говорихме много в изминалите 2 дни, че присъствието на турските екипажи тук беше продиктувано от факта, че родното рали важи и за турския шампионат. Ягис Авчы беше изключително постоянен. Наглед любопитно може да ви се стори, че той спечели само 2 от 12-те етапа. Тези 2 етапа обаче бяха основополагащи, бяха фундаментални за неговия триумф, имайки предвид, че в първия ден на състезанието най-големият му опонент отпадна, а Пламен Стайков спука 2 гуми в отсечката Козичино във втория етап, която общо взето го извади от играта, макар че Стайков демонстрира доста борбен дух и финишира както въпросният етап Козичино, така и всички останали 10. Между другото, Стайков беше човекът с най-много етапни победи. Това естествено отива само за сухата статистика, защото изоставането му от 9 минути във въпросния втори етап нямаше как да бъде наваксано. Ягис Авчы, победителят в 48-то издание на Рали България, като негови подгласници, напълно достойни за това, бяха Борак Чукурова, заедно с Ведат Бустанджы, навигаторът на Чукурова. Двамата бяха с Шкода Фабия и застанаха на второто стъпало на почетната стълбичка. Третото бе резервирано за наша радост за Игнат Исаев и Милен Илиев с техният Citroen, българският екипаж, който се представи най-добре тук и съответно си завоюва третата позиция. Иначе, ако трябва да направим кратка разходка из етапите днес, всичко започна край село Белослав и Бяла вода с един атрактивен, т.е. по-точно 2 атрактивни етапа, които събраха доста публика по трасето, няколко впечатляващи скока от някои от пилотите, най-вече Мирослав Ангелов накара публиката леко да се стресне, и не само публиката, и нашият оператор Стоян Мицов, който претендира, че има доста богат опит по тези ралита, но дори и той имаше леки притеснения за това, което щеше да се случи след нетрадиционното и опасно изпълнение на Мирослав Ангелов. Всичко, разбира се размина безкрайно благополучно, доста атрактивно. След това кервана пое към Варна, за да кара 2 пъти в легендарната отсечка Аладжа Манастир, веднъж и в самия град. Разбира се, тези етапи просто узакониха вече ясната победа за Ягис Авчы. Пламен Стайков спечели последния етап, той обаче сякаш остана леко незабелязан, защото всички очакваха вече награждаването и дори самите организатори до последно нямаха кой знае каква информация за това какво се случва. В крайна сметка тройката на почетната стълбичка е Авчы, Чукурова и Игнат Исаев. Определено не карах с пълна газ, но това беше част от стратегията ми днес. Последният етап ме притесни, защото започна да вали, но важното е, че запазихме концентрация до самия финал. Победата ни носи сериозно количество точки, така че няма как да не съм доволен. Първата отсечка ми се стори най-трудна. Тя беше най-дълга и сякаш още не се бяхме нагодили към условията. Бих определил като коварна и отсечката Аладжа Манастир, където днес бяхме особено внимателни. Като цяло обаче, изхождайки от факта, че съм за пръв път във Варна, мога да дам много висока оценка на екипажа си. Ралито ми допадна повече, отколкото състезанията в Боровец и Сливен. Тежко рали, изпълнихме задачите си като екипаж, мисля, че на 100%. Доволни сме и най-вече от факта, че трите автомобили на Тихомир Стратиев, на Мирослав Ангелов и моя се подготвят от един екип, който е под мое ръководство и съм много щастлив от това най-вече. Надявам се и напред да го. Някакви забележки към автомобила си имаше ли през вчерашни и днешни? Не, такива, които да са значими, да са ни по плече и не. Не искаше дъжд, все пак завалява в последния етап. Това по някакъв начин отрази ли си или вече всичко беше решено? За щастие, да, успяхме да натрупаме аванс
вчера. И днес, понеже нямахме подходящи гуми, и затова им бях притесненията, това е положението. Добре. В петък каза, че препоръките към състезанието ще ги дадеш след неговия край. Има ли такива вече, когато знаем резултатите и случилото се? Не съм мислил по този въпрос, но протече добре. Нормално в график, нямаше някакви забавяне, публиката много ни радва и надяваме се и нея, така че поздрави на всички. Човекът с най-много етапни победи, Пламен Стайков, не изглеждаше разочарован от факта, че не е на почетната стълбичка, въпреки доброто си каране. Наистина публиката просто навсякъде усеща как ме поддържа и се радва. И това беше единственото нещо, което ме караше да продължавам да карам бързо. Въпреки че след като голямата загуба, която направихме на втората отсечка, нямахме реални шансове да наваксаме, но просто исках да покажа, че мога и опитах се да взема колкото мога повече за скоростни етапи. И наистина публиката беше водещия фактор, който ме караше да правя това нещо. Ако не беше този проблем в прословутия втория етап, можеше ли да говорим и освен за очевидно за място в първите трима, дори и за победа? Ами да, съм свикнал да карам винаги за първо място. От 2012 година насам, навсякъде където съм завършил без аварийно, винаги съм първи. Но все пак това е думата рали. Тук се случва всичко. Да, наистина имах реални шансове. По принцип конкурентите са ми доста по-бързи коли, но всеки път, когато някой ме натисне, винаги излиза нещо неочаквано и аз правя нещо невероятно, което ми дава шансове да спечеля. И съжалявам, че не можахме да се бореме с Авджи до края, но това е рали спорт. 48-о издание на ралито, всичко мина безкрайно успешно. Самите организатори се похвалиха за това, че липсват някакви особени инциденти по трасето. А това, разбира се, е най-важното. Президентът на Българската федерация по автомобилен спорт през седмицата на своята пресконференция беше казал, че иска това рали да премине под знака на тържествеността и сигурността. Със сигурност, сигурността беше обезпечена в изминалите 48 часа, така че от федерацията могат да бъдат доволни от свършената работа. Разбира се, винаги има какво да се желая, винаги има какво да се надгражда и какво да се подобрява. Министърът на спорта Красен Кралев си постави доста високи амбициозни цели в петък, когато беше тук да открие официално ралито. Да видим дали в предстоящите месеци и 2 години до 50-та юбилейна годишнина на Рали България тези цели ще бъдат изпълнени. Иначе какво още се случи в последните дни и седмици, така че ралито да премине безпрепятствено, ще ни кажат рейс-директорът Слави Славов и вице-президентът на Федерацията ни по автомобилен спорт Александър Ковачев. Беше тежка организация, но успяхме да се справим благодаря на целия екип. Неуморно се трудиха в последните денонощия и самите факти доказват доброто провеждане на състезанието, тъй като нямаме нито един състезателен инцидент с автомобил състезателен, нито имахме инциденти с публика. Благодаря на публиката, че беше така отзивчива и слушаше и изпълняваше зададените задълженията си към длъжностните лица. Какво още искам да кажа? Да благодаря на цялата общественост, която ни подпомогна, на община Варна, на Министерството на спорта, да организираме и да проведем това добро събитие за автомобилния спорт. Каква е оценката за 48-то издание на Рали България? Мисля, че е повече от положителна. Току-що си говорихме с директора Слави Славов, че от много време не е имало състезание, което наистина да протече така гладко и най-вече без катастрофа. Ние чук нерво нямаме инцидент на това рали. Достатъчно подготвени ли бяха българските пилоти при сериозната турска конкуренция според вас? Мисля, че да. Те и резултатите ще го покажат. Жалко за Пламен Стайков, нали, с тази спукана гума във втората отсечка още. Това го хвърли доста назад, но той пък се бореше много добре и дори спечели последния Power Stage, който носи допълнителни точки за шампионата. И третото място на Игнат, и след това четвърто, пето също са българи, и то с автомобили, които са далеч по-слаби от първите двама, но момчетата се бориха мъжки наистина. И последно, ако трябва да надграждаме, а то трябва очевидно всяка следваща година да е още по-добро ралито,
Каква според вас трябва да е следващата стъпка, за да стане то още по-добро от до година? Ами, то е хубаво винаги да се надгражда. Нали? Общо взето в момента, в който си помислим да спрем, вече сме изостанали. И има една такава стара поговорка, че след ралито и преди ралито трябва вече да почваме подготовката за до година. Сред участниците, които се състезаваха за шампионата Hyundai Racing Trophy, Симеон Симеонов с навигатор Йордан Йорданов бяха най-бързият екипаж. Бързо се изнизаха последните 72 часа. Рали България привърши благополучно за някои, разочароващо за други и напълно според очакванията за трети. В крайна сметка турски триумф. От наша страна това, което успяхме да противопоставим, бе постоянното каране на Игнат Исаев. 4-то място за Тихомир Стратиев, 5-то за Станислав Владимиров, Мирослав Ангелов също с добро представяне тук. Въобще нашите пилоти показаха, че българският автомобилизъм има какво да предостави като конкуренция на своите южни съседи. За Българската национална телевизия в изминалите 3 дни неуморно работиха както вече споменатият Стоян Мицов, така и неговият колега Боян Петров, видеомонтажистът ни Радослав Караиванов и човекът, който се погрижи за това транспортът ни да е напълно осигурен, Валери Карабельов. Стефан Георгиев беше с вас във всичките тези 3 дневници, уважаеми зрители. До нови срещи!